Здравейте, аз съм Андрей. Днеска, че готвиме един десерт от времето, кога бех миничък. Баба ми го е правила. От моя края и много вкусно си получава. Почваме с маслото. Сега малко да ви разкажем за мене. Аз съм от северозападна България, баба ми от Лом. Сега, че разделяме белтъците от жълтъците. Белтъците от етата е купа, а жълтъкът е тук те, що ни трябва. И сега давате белтъците на жена ви да ги разбие. И докато жена ви бие белтъците, вие си оправяте жълтъците и маслото. Добавяме бак пулвер, добавяме и брашното. Сега делиме готовото тесто на две, като по-големата част разстиламе по дъното. През това време викате жена ви, оти белтъците още ги нема. Жена, до кога ще чекам за тия белтъци? Благодарим! Те това отношение. Останалото тесто трошим отгоре. И сега печем 30 минути на 180 градуса. Те това на баба ми десерта. И както казваме типично по-ломски, бон апетит!